Информационна кампания. Информирани потребители за прозрачни и достъпни социални услуги. Проектът се реализира от Асоциация Човешки права стъпка по стъпка с финансовата подкрепа на община Варна. Не по-назад в социалната програма на община Варна остават децата с множество увреждания. 45 деца с специфични образователни потребности на възраст от 3 до 18 години посещават Центъра за социална рехабилитация и интеграция на фондация „Радост за нашите деца“ на булевард Владислав Варненчик, 29. Социалните услуги, които предоставяме, са за деца с различни затруднения. Капацитетът е 45 деца. Те са с физически, с ментални затруднения, някои аутисти, много хиперактивни или комбинирани затруднения. В Центъра децата имат групови и творчески занимания. Те получават и необходимите консултации от специалисти. Родителите на децата също имат възможност да се съветват с психолозите и социалните консултанти на Центъра. Един от интересните проекти на фондация „Радост за нашите деца“ беше водната терапия, която предложиха на децата, които посещават Центъра. Тази дейност, според специалистите, действа благоприятно не само за физическото състояние на участниците в проекта, но и на тяхната психика. Децата станаха по-контактни, по-спокойни и щастливи. Това каза ръководителят на занятията Галя Койчева.